Здравейте, приятели! Бих искал да поздравя избраните председател и членове на Националния съвет и на Общопартийната контролна комисия на БСП. Пожелавам им успех! Благодаря на делегатите, които гласуваха за мен като кандидат за председател и за член на Националния съвет. Няма да отстъпя от принципите и идеите, с които съм ги убедил. Поздравявам делегатите за единодушната подкрепа за политическия документ на Конгреса, подготвен от водената от мен работна група. Приетите насоки за развитие на БСП са ясен план и ще настоявам записаното в него да се изпълнява. Благодаря на социалистите от цялата страна, с които се срещнах през последните седмици, за идеите, за добрите думи и за насърчението. Нашият разговор ще продължи. Прекият избор беше отменен, но като член на ръководството ще продължа усилията си гласът на всеки социалист да бъде чут, когато се взимат важните решения. Вчера отворихме нова страница, от днес започваме да пишем на нея. Нека е четливо, разбираемо и стойностно. Но добър час на всички!